Да, после в YouTube дома. Кой искаш? Ям как е качен? Аре. Си да, се кати. Не се качи, не си мисли се накнеш. Долу се. Ако слизам те на криво, дали се лъзни? Ще лъзни, ето къде е направо. Направо страшно. Не е страшно, ти ще намалиш. Аре. Аре, ма, брат! Не можеш да успееш да фанеш пресите, брат. Абе, добре, да ви там. Тя е страшно ли? Страшно е, брат. Не добре. можеш да успееш да фанеш. Дай пак учет там. Не можеш, брат. Ти идва как ще да фанеш пресите. Ама към как пустим гаражите. Я рад телефон. Не ще дарува с мини коме. Ама пре пак ме. Е така мен те не можеше. Пълна се закачи. Века ми на пътко да сука. Йопо. Къде не мога, Не може. Пенка! Аз който казвам, че не можеш, ти не вярваш. Качи ли са? Аз се прете. Вини, я пустай се. Ай, пробвай, ти трябва да се пускаш. Не. Там завери. Не мога, брат, не мога да успея да фанеш. Добре, дай пак да сука, ама... Този път там вече не знам какво ще правиш. Ари. Пускай се, леко по леко се спре. Да, ари. Не става? Добре, дай, брат, двете спретки ще цицкаш, бе. Брат. Брат, ари. Сега докато ръка на спрачката, готов. Както каза Михов. Ари. Страшно, брат. Ари, брат, прима как беше, бе. Едно. Се убива,